Ало. Да, добре съм. Защо? Не, не сме пристигнали още. Не, не карам аз. Иначе никога не бих ти вдигнала, знаеш. Ангел, какво става? Добре, успокой се, слушам. Какво? Е, на мен ми звучи красиво. Пък и нали си ме спасила? Ай, като гладнея, сигурно ще се върна. Не, не се подигравам. Ай, следобедните сънища никога не се сбъдват, знаеш. Искаш ли да ти извънна, като се приберем? Ох, нищо няма да си помислят. Добре, да. И аз тебе. Какво става? Сънувала ме. А някакви галсти ли? Не, в стаята ми имало някаква цветна птица, но майка ми знаела, че това съм аз и ме е хранила с разни трохи и други работи. Но по едно време аз съм започнала да се блъскам в стените и тя отворила прозорца, за да изляза и осъзнава, че никога няма да се върна и се разплакала и се събудила цялата в сълзи. Но това не съм ви го казвала. Е, изпусна отбивката. И това сега за какво? От тъпотия. Между другото, и аз съм се боил разреван. Да не е било нещо любовно. Нещо. Е, тук вече изгуби симпатията на слушателите. Ачка, след завоя надясно вече можеш да спреш, където искаш. Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United! As the Reds go marching on, on, on! Ай, добре, няма да те дразня повече. Не бе, не, давай, давай, айде, щом ти е кеф, давай си, давай! Не мога, братле, как да ритам слабаци, не етично някак си. Това си смешката, честно. Защото пък съдията не беше педерас, нали? Беше и ние, беше, ама нас. Андо, ти да не повърнеш сега, бе. Ще се обадя на Ани да си ни прибере, не мога повече. Тя сигурно вече спи. Ей, какво като спи? Тя си ни обича. Оп. Чакай, от моя ще стане по-бързо. Но ако не ни вдигне на третото позвъняване, ще си вземем такси, окей? Не ни обичат. Кой това? Такситата. Върти малко, е. Дай. Кой реве и кой празнува? Той реве! А той повръща! Не е вярно! Ани! Това гласче го знам. Какво ще искате? Ани, ела, моля ти се! Ела да ни... Вземеш! Леле, колко си мазен! Колко си мазен! Да ви взема? Абе, вие луди ли сте? Това да усещаш на много, много пияни. Той повече! Супер! Много се радвам за вас, но наистина няма шанс да взема. Ани, какво чак толкова? Айде, моля те! Няма да карам сама в два през нощта на майната си. Забрави. Ани, ти нали помниш какво ни обеща? Да, да, да. Чакай.
Пратете ми локейшън и гледайте телефоните. Yes! Айде! Хайде, чао, Ани! Освободих място за още. Какво? Плюс, че се обикахме. Ани, не се ли бави нещо? Ако кара с 30, както винаги имаме точно време, пак да се напием. Верно. Стана бе, Ани, да не се изгуби някъде. Много се извинявам. Разговаряте с полицай Стоян Господинов от пътна полиция при СДВР. Анна Манолова е претърпяла ПТП. В момента сме на место происшествието. Ти лут ли си, бе? Ало? Ало, там ли сте още? Оставете, вие от семейството ли сте? Не, но добре ли е тя? Може ли да говоря с нея? Мисля, че момичето е загинало на място. Ало? Какво става? Не, не ми казвай, че няма да дойде. Какво става, братле? Всичко наред ли е? Ана е катастрофирала. Какво? Говорих с някакъв полицай току-що. Какво? Ебаваш се, нали? Не знам, братле, обадих се на Ана да видя какво става. И ми вдигна този полицай и се представи. И каза, че Ана е претърпяла ПТП. И после? После аз поисках да говоря с нея. Той ми каза, че тя е загинала на място. Ти сигурен ли си в това, което си чул? Това чух. Не, това са някакви страшни глупости, бе. Добре, не мислиш, че си го измислям това сега. Значи, ако Ана прави някои от нейните номера, ще изчупа пръстенцата. Казвам ти, ако така се ебава с нас. Дава за ето. Ако се е наговорила с някой, да ни прави на луди. Не знам. Звучеше като да е истински полицаят. Имаше нещо странно, но пък Ана до сега щеше да ни се обадила, да ни се подиграва или... Не знам. Звъни отворя. Да се разкараш, а? Ами, какво става, брат? Стами е това, че ако не се разкараш, майка ти ще ти... Ама не, бе, нещо, на мъж ли ми се правиш, бе? На мъж ли ми се правиш, бе? Къде ти е якито? С кой я ще го взема? Кто?
Дали не трябва да се обадим на майка й? И аз си го помислих, но не знам. Ами ако сега сте й казали, познаваш майка й. А ние какво да питаме? 2 часа през нощта е. Дай да изчакам още малко. До сутринта поне. Не, не го вярваме с това нещо. Не. Ако е вярно, тя спеше, братле. Тя спеше. Абе, ми хрумна тъпата идея. Ако не я бях подсетил какво ни беше обещала, тя нямаше да тръгне. Нямаше. Щеше. Същото. Всичко мога да се е случило. Мога да ми паднала батерията. Аз си мисля, че някой от тъпите ще гина Ана. Само, че вече не се сърди, честно. Само да се чуем утре, веднага ще отидем да вземем, да ходим да пием кафе някъде. Ами полицаят? Някой от нейните приятелчета. Олова гейче, примерно. Ако е вярно това за катастрофата? Може полицая да се объркал копеля, нали? И сега какво? На къде отиваме? Не знам. Не знам, умирам от студ. Андо, трябва да ти кажа нещо. Какво? Аз мислих да говоря с Ани. За това, че си влюбен в нея. Ти откъде знаеш? Тя? И тя ли знае? Подозирам. Нищо не мога да направя, Андо. Знаеш ли колко много се опитвах? Ама не става, братле. Сигурно Ана е права, че да се влюбиш е кратка работа. А като свърши всичко, свършва и после нищо не остава. А тя иска от нас завинаги да сме заедно. И това завинаги е кратка работа. Знаеш ли какво ми каза Ана, след като се разделихме след само месец заедно? Какво? Сега и Ангел трябва да мине по твоя път и сме готови. Готови? Не знам, братле. Само знам, че аз не съм готов. Не съм готов, това е. Колко е? 7. Ясно. Ти или аз? Аз. Навръщане няма да ти се размине карането, да не си помислиш нещо. Нищо не си мисля. Освен това, съм си супер млад шофьор. Само, че със заказ придружител. Все някога ще трябва да се престрашиш. Все някога. Ей, какво шикозно местенце. Само не разбирам, що трябваше да е през зимата. За да не го забравиш никога, тапако. И откъде го знаеш това местенце? Баща ми ме е водил. Трябва да си била много малка. Да, но помня всичко. Имаше много звезди и падаха. Някакъв метеоритен дъжд сигурно. Разказах го на майка, тя каза, че трябва да е било тук. Скри там, където си!
Там ще е нашият пикник. Това, че си се сетила за конячето е направо... За мен ти вече не си просто Ана, а Ана. Повелителката на пустошта. Андо, на тебе, братче, две глътки ти трябват. Да, ама са точно на време. А този залез, и той е лепо поръчка. Само за теб. Знаете ли какво си мисля? Един ден, когато Ана порасне и стане самостоятелен шофьор... Ставаш досаден вече. Не можеш ли да си гледаш залеза с затворена уста? Добре, бе, кажи ми, не е ли крайно време вече? Какво толкова и се плашиш на тая кола? То е същото като карането на колело. Един ден просто махаш помощните колела и потегляш. Андо, тя си знае. Да, добре, знам. Следващия път ще карам сама. Обещавам. Ела да те целуна. Ела ти. Ти си най-мъжкото момиче, което познавам. Ти пък си най-женското момче, което познавам. Ще изчакаме ли тук нощта?